Ети хора, не ще правим. Любимото ми нещо, не? Как да се... О, да. Чакай. Чакай да се сядам общо. Никой няма. Трябва да ги чуваме как се чуват. Трябва да ядем си. Сега... Мамо, какви са тези? Мамо, чакайте да ги пускам тук. Ой, трябва да вземам дринк, бро. Чакайте, вземам моето дринк. Water. Идва. Чакайте, чуваме как се чу. Кой отвори? Кетчуп, майонеза. Ако вземаме 10 в този видео, ако вземаме 1000 лайка, ще го направим на истинско живот. Знаете ли го, хора? Истина не лъжа, ако го вземаме 1000, истина ще го направя. Сега вземем малко по-отворя тази. Чакай, да вземаме ли снекс? Или... Аре, Дубай. Buy chocolate. Dubai cookie. This. Bro, why you don't have money? Мале, няма за него да. Итос. Сложи го тук. Да. My God, oh my God. Мале, много хубаво си чува. Окей. Маме сега този. Той е един същи. Искате ли да видите един трик? Мерси, брат. Аз ти казвам, брат, че сега виж какво става. Само виж какво става. Ако е гол, ще ми целуниш краката, аз ти казвам.
Чакай, да още нищо не сме видели, брат. Много хубаво се чува. А той чака. Аре, то спът. Ама той не го удари, брат. Могам да го направя Хернандес в го Real Life. Ами... Кой? Ама аз видях точно, че Хернандес беше. Ти не виждаш ли? Ма не се иззадна час. Се иззадна час. Ами върни ме да видим. Вау. Брат, аз ти казвам, че те са много зли. Чакай, имам. Ами утре го вела ми педала. Как не е виновен? Не виждаш ли как удря? Брат? Канато ме дихе само на чудо, не му отхапа. Окей. Каза. Брат, косите ми са много зле, нали? Ядеш? Ако го яде... За малко, бе. Ако правят като Роналдо и Меси, никога няма да правят същите работи. Вау. Аз много искам да се намеря Дубай чоколад. Мале, край. Патата тук. Буд мръсно казела, брат, буд дразила. Ой, Мбапе ли чал Еслис? Хора, чао. Ще ви видя друг ден, защото ще видя матча. Ей, ти да не фан, големи ще мръсици играят. са. Дих така го бутна. Чао, хора, ще ви видя друг ден.